Този брилянт на социализма. С приятелите лятото тук да пиете яко бири. Днеска сме в Каршака, квартала на богатите. Сега ще ви покажем една двоетажна къща, 182 квадрата. Тънка фасадата е сравнително окей. Нека да влезем и да разгледаме вътре какво ни очаква този брилянт на социализма. Хола, който е на първия етаж. Има климатици, тук има малко пукнатини. Дограмата със сигурност е нужно да се смени. Най-вероятно ще има нужда от шпакловка. Първата спалня, която е на първия етаж. Хубавото тук, което виждаме, че са сложили паркет. Стара дограма, която е добре да бъде сменена. Другото нещо, което имаме на първия етаж е още една спалня. Тук отново това, което виждаме, че паркета също е сменен. Една кухня. Лично аз, ако я взема тази къща, със сигурност ще сменя тази кухня. Също дограмата е стара. Баня и тоалет, на които са наотделно. Бойлера може да го оставите, той изглежда сравнително нов. Прозорчето също може би ще е добре да се смени. Ето и тоалетната, която е в близост до нея. Могат да бъдат обединени. Нека да се качим сега на втория етаж да видим той какво крие. Първото нещо, което ми направи впечатление е, че тук има едно малко предверие, в което съответно може да си държите някакви неща, може да го направите като килер. Пристигайки на втория етаж, тук виждаме, че някой се е взел да прави някакви ремонти. Имаме вече нови врати, настилката е плочки. Първата спалня, която е на втория етаж. Това тук е гипсокартон. Тук вече виждаме, че дограмата е сменена. Също има паркет. Тук може да видите в колко по-добро състояние вече и банята, която е на този етаж. Тук отново това е гипсокартон. Дори малкото прозорче е сменена дограмата на него. Още една спалня. Тук обаче още не е сменена дограмата. Тук гипсокартона има нужда малко да се пипне, да се оправи. Хол, който е доста просторен. Дограмата тук също е нова. Друго много интересно нещо, което има, е, че има на втория етаж още една кухня. Изглежда сравнително нова. Тераса, която също е с нова дограма. Тук наблизо има фитнес, Алфа Джим. По-надолу е училището началното Йордан Йовков. Другото нещо, което е прекрасно за тази къща е, че тя разполага с две паркоместа. Тук спокойно може да преберете две коли. Ако имате само една кола, това, което е другото хубаво нещо е, че тук може да си пуснете един сенник, да си сложите една беседчица и с приятелите лятото тук да пиете яко бири. Цената в момента е 290 000 евро. Свържете се с нас, за да получите повече подробности.